Повечето хора си мислят, че инвестирането е нещо много сложно. И сега тук ти я правя един паралел с щатите. В щатите всеки тираджия инвестира. <laughs> Това е техния път просто да си осигурят в един момент по-добър живот. А, и то не е сложно нещо. Ти си видял, че да си вкараш парите прямо в някакъв ETF, който е SP500, то ти отнема 10 секунди преди това ти отнема един час да ресърчнеш през коя платформа, да. как да го направиш и така натърът. Аз съм Натълзи в интерактив отмена, но... и ти ли си в интерактив? Аз съм и там и в е, няколко други платформи. <сълзи> <сълзи> <Там, там. сълзи> Зависимо от това какви суми <сълзи> да а да се инвестира. Не е да аз се забавлявам. <сълзи> забавляв. На мен това просто ми е някакво <сълзи> забавление вече. То е и <сълзи> забавление, когато разбираш всичко. Аз в момента, дори когато си <сълзи> вкарвам нови пари, съм, ох, чакай само нещо да не объркам. Тук банков превод, тук кое трябваше да се цъкна, къде пък да продавам, да купувам. То е нормално, а, човек. Аз първия път, като започнах да инвестирам някакви пари, те бяха много малки суми в акции, защото а, това го направих много по-късно, отколкото имотите. Което е ирония. Нали? По принцип, човек започва с малките суми, а не с някакви големи суми. И е по-лесно, по принцип. И това по -лесно. акциите. Да, ама, примерно, аз съм инвестирал вече някакви стотици хиляди лева в имоти и изведнъж карвам там някакви хиляда лева, да речем, в а, някакви акции или ETF-и. А, вече са 1% надолу. А, тук са 5% нагоре. И човек трябва да си мине през този момент, в yeah. който. Да, да. да свикне, че тези пари по някакъв начин се движат и да не вкарва някакви много големи суми, докато не свикне с това нещо. Така бях с криптотото. А, мале, аз съм на загуба, Човек, човек мале... През 5 минути, разбираш, и го гледам такова трескаво. 100% много мъже ще резонират в момента с това, което казвам. Дори а, сегашни зрители на нашия разговор имат този проблем като настоящ, постоянно да проверяват техните инвестиции, какво се случва с тях. Това обаче не е инвестиция, ако го правиш. Това е... Ако това е мъка. Еми това е мъка, да, това е някакъв турмоз върху твоята психика. Абсолютно. Защото а, днеска загубих 20 лева, утре спечелих 20 лева, ти не можеш да спиш нормално тая нощ. Затова а, много е важно... Ако вярваме в нещо, ако сме взели някакво информирано решение защо го купуваме, ама наистина информирано да знаем какви са фундаментите за това нещо, което купуваме. Примерно, хипотеза, че имотите са много малко в София, аз затова купувам имоти, вярвам, че след 10 години ще се увеличи неговата стойност и така нататък. Това е хипотеза някаква. Та ако го разбираме това нещо, оставяш го и не го гледаш. Забравяш за него за някакъв период от време. Защото другото, то е затурмозяващо, то ти вече не си инвеститор, ти си трейдър, който стои и гледа цяла нощ. А, ця, тук биткоина ми падна. Нали? В момента мисля, че е към 59 000 долара. Мале, как падна до 58, загубих стотина долара, да речем. Мале, как се вдигна до 62. И ти си в някакъв ролер костър от емоции, а, който е съвсем различно нещо от инвестирането. Инвестирането е дългосрочен процес, спокоен процес, много скучен процес. То е, ако трябва да го опиша, инвестирането трябва да бъде семейен следобед на семейство с две деца, примерно, които отиват на излет до Витуша. Нещо такова. Довероятно, спокойно. Да, добра аналогия и метафора направи. Да отделим обаче и няколко минутки да кажем за проблемите на пенсионната система у нас. Можеш ли да се аргументираш в тази посока, защо е важно ние да инвестираме и да не разчитаме на това, което евентуално ще получим от държавата след 40 или 50 години? Ами, първо, да започнем с някакъв личен пример. Ти имаш ли твои близки, които в момента са пенсионери? Имам. Стига ли им пенсията? Е, ясно. Виж, е, не, са... нали? Да. Се. А, в момента, поне чисто политически и економически, няма никаква перспектива а, изведнъж много да се променят нещата, така че след 20 или 30 или 50 години, да речем, пенсията да ти стига. Тоест нещо много да се е променило. Защото при нас пенсионната система тя е разходопокривна. Тоест част от тези пари идват от това, че ние всеки месец плащаме там едни да. осигуровки и част от тях идват от ддс -то. А от ДДС. Да, от ДДС. Това е част от данците, които ние плащаме ежемесечно. Всъщност има два клона на пенсионното осигуряване, нали така? Да, точно така. Дай, дай да го обясним, аз самия да си го изясня. В единия случай ти се взема от. В смисъл, когато ти правят отдръжки пенсионни такива, каква част от тях отиват за теб? за след 50 години и каква част от тях отиват за сегашните пенсионери Не мога да ти отговоря честно Но имаше точно да, това че ама не, не мога отива да всичко за теб. като процент не, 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 Да не ти покриваш буквално ти покриваш сега нещата, които някакви други хора в момента черпят като пенсия То, да го кажем точно така. така Да и много и... малка част да. Ако не ме лъже паметта, да. да, отива за тебе в Точно. този пенсионен фонд. Залагаме, че Чефо, който ще се появи след 30 години, който тогава ще бъде млад симпатяга с чип в мозъка, сигурно, защото тогава след 30 години всички ще бъдем чипирани, то той симпатяга ще прави достатъчно пари и ще се осигурява достатъчно добре, че да ти плати твоята пенсия. Веднага, да, ужас. <laughs> а, аз ако разчитам на демографската ситуация в тази. Той по пособи друг, на друга. Сега ще кажа, тук има един малко по-дълбок проблем. Тези пари, които са в пенсионната система, те естествено не се спестяват някъде. Тоест, .е. те не стоят някъде, те се дават на едни дружества, които ги управляват. И когато видиш тяхната възвръщаемост, ти побелява косата. Защото, примерно, Норвежкия фонд, който е един от най-богатите фондове в цял свят, мисля, че за миналата година беше направил 15% или 16%. Трябва да се провери и да се валидира. Доха. Доходност, е доходност. това, че събира парите да. на хората. Да, те са ойлен газ а, мани предимно в Норвегия, но да, да. А, събира парите на хората и това са за техните старини. Докато тук повечето български, като ги вижте, са на минус 2%, плюс 1-2%, те не могат да бият инфлацията дори. Тоест, те не правят никакви пари от това, че са насъбрали много-много пари на едно място. Ма това е легитимно ли е според теб? Истина ли е? Ами Дали това... не правят наистина пари? Брати и сестри, бързо прекъсване на разговора с Жоро Захариев, за да ви напомня, че цели 52% от вас все още не са се абонирали, което контрастира на моята ярка визия 80% от хората, които ме гледат да са абонирани за мен. Сабскрайб и камбанка ще помогне на това, което аз създавам да достига до все повече хора. Не се колебай, абонамент, камбанка, голям си и си голяма. А, ми по финансови отчети те не правят пари. А, защо? Защото нали, там е много-много дефинирано в какво могат да инвестират те и много често за съжаление част от тези дружества инвестират в неща, които са им по-скоро показани и посочени, че трябва да се инвестират. А те е Ами, не, то е малко по-сложно. Не, не говориме само за държавни, обаче са много, много регулирани държавно, какво могат да правят и какво не могат да правят. Те са две-три в България, доколкото. Мисля, че да. Не съм влизал толкова в детайл в тази тема. Да. Просто като им гледам репортите, им става лошо, защото в година, в която всички активи, всички финансови пазари избухваха миналата година. Те избухвах, те бяха много нагоре и с най-низкорисковите инвестиции, като S&P ти можеш да направиш добри пари за да, една година. Нашите да, да. са малко нагоре, малко надолу. Абе, това. Аз наскоро си отворих профила и ми стана любопитно колко съм натрупал. А, тъй като като студент в надвис нямах възможност да работя в летата, а през годината от сутрин до вечер там мъка а, и съответно съм започнал някъде от 2017 в театъра в Благоевград да работя и до ден днешен всичките ми натрупани пари т.е. за мен си които ще си ги получа като стана пенсионер живот и здраве бяха от порядъка на... А, Лева. И как те кара това се чувстваш? За 7 години. <съща> и какво ти От всичките усещането? Всичките пенсионни <съща> удръжки, които на мен, на всеки доход са ми вземали. Е, как смисъл? Очевидно трябва да се оправям сам. <съща> готино ли ти е? Нали не ти е много <съща> готино? Тия не неща ли ли се се описал. Е, до някъде, <съща> да. да сме, то просто цялата ни система е прогнила. Но освен да станем финансово грамотни и да намерим начин да се спасим поединично, на първо време mm -hmm. и после, ако имаме капацитета да променим цялата система, нали, това е нещо друго, отделен разговор. Но наистина. Не можеш да разчиташ на нея. То това е. Просто, Просто искам да, да подчертая именно това, е. това, че трябва да се оправим сами. Моята гледна точка е, че всеки човек трябва да е подготвен за пенсионирането, което може да се случи много по-рано. Не е нужно да е на 68, на 65. Това са държавно установени рамки, обаче ти ако си стигнал до онова число 25 пъти разходите ти на годишна база, ти можеш да е на 40 години да спреш. Ако не искаш да бачкаш, което за мен е пократително зле, защото всеки човек трябва да върши нещо, трябва да има някаква, някаква стойност, някакъв смисъл в живота. Точно. А, но трябва да държавната пенсия да бъде нещото, което по-скоро ти подкрепя основния източник на доходи, който е инвестиции от някакви активи, имоти, акции, дивиденти, няма в значение какво, от нещо. А, и тя само да те подкрепя. Че звучи много готино, да, между другото. Само да те подкрепя пенсията. Колко и яко и как не са имали предишните поколения тази възможност и е, ми е мъчно. М -м. Защото в момента пенсиите не подкрепят пенсионерите. Те са единствения на начин те да оцелеят. Абсолютно е така, а явно да. има и да. друг вариант. И, и те са живели във времена, в които просто не е имало активи, те не са имали достъп Никакви до тази информация. Да, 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 нищо. Като изключим естествено това, че в момента има много хора, които живеят в имоти, които не могат да си позволят. Имам преди да речем възрастни хора, живеещи в центъра на София. Тя жената живее, тя е на 80 години примерно, живее в апартамент за 500 000 евро и не може да си позволи храна всеки ден. Това е нещо как се случва в нормалния цивилизован свят. Когато в един момент нямаш достатъчно доходи, но имаш някакъв актив, Продаваш този актив, вземаш по си по-малък апартамент, примерно, и цял живот си живееш живота, вместо да се чуеш как да живееш като просех до последния ден. Трябва си. знания. Да, точно така. И, и е много готино, че сега си говорим точно за такива знания. Боже, колко е интересно. Да, да, не, аз наистина откривам толкова много неща, които не знам по тази тема. И ми е супер важно, че ги а, дискутираме. М, просто имам. Супер много дезинформация mm -hmm. и на това поле. И особено някакви м, такива финансови съветници, гурута и, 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 и прочее, които някак си искат да, м, да не ти дадат чистото знание. Или ако ти го дадат, то на първо място е тяхното финансово лично преуспяване за конкретния момент. А това не е дългосрочно за, за хората около нас. Аз съм на мнение, че всеки човек, каквото и да прави, ако мисли само единствено за собственото си финансово преуспяване, това положително не е добре а, за хората около него. Просто трябва Абсолютно. да има това усещане за общност, усещане за това, че сме един отбор, независимо, че сме различни по ориентация, по а, етнос, по религия, но. Няма как да функционираме индивидуално, абсолютно щастливо, когато другите компоненти на обществото не работят добре, не са финансово осигурени, болни са и прочее. Напълно съм съгласен с това, което казваш, защото тук дори искам само да добавя: това е една добавка. Представи си, че ти правиш много пари в България. Много пари. Нали? На всяка цена. Предсакал си някакви хора, завлякал си ги с някакви пари, направил си неща, които не са в техния интерес, обаче си им взел парите накрая. Какво се случва след това? Ти, ако продължиш да живееш в България, ти делиш същите улици с тези хора ти минаваш по същите дубки с тези хора. Нали така? Ти ходиш по същите заведения, ти имаш същите проблеми с градския транспорт като тези хора. Тоест, дори да имаш някакво много голямо чувство на егоизъм, ти си част все пак от цялото това нещо и ако само ти вървиш напред, никой не върви напред. Тоест, ти самия дори не можеш да усетиш толкова много плодовете на твоя труд. Абсолютно и още едно допълнение, да кажем за българския прословут Туристически продукт. На мен дълбоко не ми е добре, че виждам това, което се случва. Как българите предпочитат масово да отидат на гръцкия туристически продукт. И аз в никакъв случай не стискам зъби и не си казвам, ах, тя мутри тук в Китен, в Приморско на Сванчака. Хубаво ли им е сякаш няма хора по хотели? Тя? Напротив. А каквито и да са тези хора там, които имат имоти и въртят някакъв бизнес, аз знам, че ако техните хотели се пълнят, ако те са богати, аз неминуемо ще стана също по-богат. Братя и сестри, ако ви се понравил изключително лежерния, лек, приятен и позитивен разговор с Жоро Захариев, CEO на България за 2024 може да пуснете и епизодът с Петър Байков, който беше на ето този стол тук. Може и този да кажем с Елен Квангилов. Ей, тук ще ви излязат и двата. Смисъл има. Чао!